Пречистването на силно замърсени води е сериозен проблем. Освен че изисква сериозна инвестиция, то представлява и голям проблем от екологична гледна точка. От този филм ще разберете как става това. Това е една уникална технология, наистина рядко срещана. Това е нещо много ново и не само е уникална, тъй като е нова, а тъй като в нея, за нейното изпълнение се изисква да се смесят много познания. Както по биотехнологии, така по инженерство, така и по строителство. Трябва да има много ноу-хау по отношение на това как различните биологични процеси текат в организмите, да се знаят много неща относно рецептурите на производството в хранително-вкусовите предприятия, ако искате. Такива инсталации като тази тук в България, тя е първа и единствена по рода си. Искрено се надявам да не е и последната, тъй като е доста авангардна. Но също така те не са много често срещани и в Европа и света като цяло. Това е едно ново течение в екологията, където освен, че пречистваме, можем и да спечелим. Да спечелим от собствения си боклук и от неговото третиране. Ще се срещнем с един от водещите специалисти в една от, смея да твърда, трите фирми в Европа, които могат да направят това нещо като хората, въпреки че има много, които претендират за това, че могат да го правят. Толкова знания се изискват, че това нещо трябва да си го прави и с години. Така че наслагването на познание, ноу-хау и време, опит, накрая се случва това и се надявам да го видим, че работи както трябва. С няколко думи ще представя, това е господин Франсуа Декер, който е директор до Valbio, който е директор на фирма Valbio, която всъщност е концептуалиста, т.е. тази, която носи технологията, ноу-хауто. И господин Луик Бранда, който е Луик, инженер, отговарящ за работите по място и за разработките в фирмата. Малко само история. Voilà, donc Valbio est une petite société française spécialisée една не много голяма френска фирма. Dans la conception et la construction clé en main d'unités de méthanisation специализирана в производство и изграждане на пречиствателни станции, des effluents de l'industrie agroalimentaire. Но не какви да са, а точно такива, които да могат да оползотворяват това, което пречистват в хранително-вкусовата индустрия. Répondre à la problématique de petites fromageries en France. За да отговорим на тази проблематика с отпадните води на малките пречиствателни станции във Франция, например, qui payaient très cher leur énergie et qui ne savaient pas quoi faire de leur lactosérum. Плащаха твърде скъпо за енергията и не знаеха какво да правят с този отпадък. Voilà, Valbio en 2003 a créé la première station de méthanisation pour une petite fromagerie de Savoie. Valbio създаде една нова технология и първата станция такава беше монтирана 2003 година в Савой, Савоа. Donc, cette unité maintenant qui est en service depuis maintenant presque 8 ans, en fait, permet à la fromagerie d'être autonome pour le traitement de ses effluents et de son lactosérum. Тази станция, която вече колко години станаха 8, позволява на малката мандра да бъде абсолютно автономна от енергийна гледна точка и от гледна точка на това, че тя се третира целият отпадък. Voilà, et leur a permis aussi de produire du gaz qui sert en fait à chauffer l'eau pour le process de fabrication fromagère. И всъщност с произведения биогаз се подтопля водата, която служи за производството на мандрата. Voilà. Depuis cette époque, Valbio a réalisé une quinzaine d'installations en fromagerie. Нататъка Valbio е инсталирала повече от 15-20 такива индустриални пречиствателни станции. Voilà, en France et à l'étranger. Във Франция и в чужбина. Donc aujourd'hui, le lactosérum issu de la fabrication du fromage. И в настоящия момент това, което отпада от една мандра, например, прословутия цвик или суроватка някой се казва. Au travers de la méthanisation, permet aux fromagers de produire de l'énergie renouvelable. Чрез процеса на анаеробно изгниване или метанизация позволяват на собственици да рентабилизират до голяма степен своето производство и то от отпадък. 1000 литра de lactosérum. Давам пример, 1000 литра от тази суроватка представлява une énergie correspondant à 20 litres de fuel. Енергия равностойна на 20 литра дизелово гориво. Disponible pour la fromagerie. Което очевидно от отпадъка мандрата може да си възвърне. Sous la forme de biogaz. Под формата на биогаз. Така че
Това, което Valbio предлага всъщност е traiter les effluents de la fromagerie да се третира отпадната вода. Целият отпадък всъщност, той е и вода, но е под течна форма. Отпадък от производството на мандра. Résoudre le problème de l'évacuation du lactosérum. Разрешава проблема с неговото справяне и излъчването му в околната среда на този отпадък. Et permettre une indépendance énergétique И à la fromagerie. не на последно място, енергийна независимост на предприятието и то от отпадният и продукт. Voilà, pour ce qui concerne la fabrication du fromage. Що се касае до производство на, основно на сирене, нали, на производството от мандрата. Сега в момента инженер Луик Бранда ще ни обясни сложния процес на биометанизация и какво точно всъщност се случва в тази инсталация. Alors les effluents de la fromagerie, donc le lactosérum et le mélanger avec les eaux blanches. Всъщност в една мандра отпадъка и от цвик се смесва с вода, която се използва за измиване. Sont directement collectés et envoyés dans un premier bassin. Всички тези води се събират и се изпращат в един басейн отдолу, един съд, в който се събират цялата тая смес. Ce bassin de 150 mètres cubes permet en fait d'homogénéiser la production d'effluents sur toute la journée. Този съд ни позволява да съберем 150 кубика от няколкодневното производство на мандрата, където хубаво да се хомогенизира цялата смес и да бъде вече подготвена за подаване към реактора. Pour faire simple, ensuite les effluents sont pompés directement du bassin et envoyés vers le méthaniseur qui est ici. Като преминава през различни видови третирания, които се намират в тая къщичка, замърсената вода се изпраща в метанизатора, в реактора. Ce méthaniseur de 10 mètres de haut et de 5 mètres de diamètre. Както виждате, това е едно доста сериозно съоръжение, 10 метра височина на 5,20 ширина. Bénéficie de la dernière technologie. Се възползва, този метанизатор работи с последната технология на Valbio, която е... Тук сме донесли да ти го покажем, Пеньо. Това са въпросните, може би по-добре инженер Бранда да ни обясни. Donc le gaz. Alors ceux-ci ce sont des bactéries. Това са бактерии под формата на гранули. En fait, la nature a horreur du vide, ce qui fait que ces bactéries anaérobies. Това са анаеробни бактерии, т.е. живеят s'agrègent entre elles pour former ce qu'on appelle une granule. Те живеят в отсъствието на кислород и се събират в колонии, които формират тези гранули. On voit directement qu'elles produisent. Виждате как те произвеждат газ. Ето го, в момента този биогаз, който се отделя. Donc aujourd'hui, така че този реактор ще бъде напълнен по този същия начин en fond de granules. С гранули, ето ги тук. L'effluent, le lactosérum qui est très riche en carbone, va transiter à travers ce lit de granules. И замърсяването ще преминава. Ето го. Замърсяването ще преминава през това легло от бактерии, т.е. това, което ние взимаме от мандрата, което е хранителна среда за тези организми. Avec une technologie hydraulique homogène. С една специална технология, която вече е ноу-хауто на Valbio, начина по който трябва да се захранват вътре, как трябва да влиза потока и така нататък. En tête de réacteur en haut, tout en haut en haut. Там най-горе има специални също съоръжения, които обират газта. Il y a un compartiment de stockage de biogaz. И събирайки го изпращат по тази тръба, която отстрани виждаме в момента, за нейното складиране на... ето тук ще има един голям... То като газова бомба, няма ли да гръмне? Ça m'apparaît comme une bombe du gaz, ça ne va pas exploser ça? C'est sûr qu'à premier abord, on aurait l'impression que ce grand ballon de 10 mètres de haut, il va ressembler à une bombe, mais c'est pas vrai du tout. Сигурно е, че може на първоначално да ви прозвучи като бомба, но това изобщо няма да бъде истината. Puisqu'il n'y a pas moins de 3 sécurités. Тъй като има повече от 3 осигурителни етапа в цялата система. De désamorcer la bombe. Които, независимо една от друга, позволяват да се обезвреди бомбата. Aujourd'hui, sur la tête du réacteur, on a des soupapes de sécurité. Вие виждате, още горе се вижда, има клапи за обезопасяване още горе при увеличаване на лягането, за изпускане на газта. Има предвидени... Une torchère aussi également qui permettra de brûler le biogaz en cas de... Това вероятно сте го виждали на фабриките за газ или на рафинериите, факели, които за изгаряне на излишеството от газ. Et une troisième sécurité qui sera au niveau du sol. И накрая има един хидравличен затвор, се нарича, така че има доста обезопасяване на цялото това нещо. Aujourd'hui, avec ça, on a résolu la première problématique de la fromagerie, c'est-à-dire qu'on a récupéré du gaz. И така решихме първия проблем.
Първият проблем беше да вземем газ и да върнем на мандрата някаква енергия. Това беше първият проблем, той е разрешен. Mais la deuxième problématique qui est sur le Вторият проблем е traitement de обаче, ces че eaux все пак n'est виждате, pas encore че résolu complètement. пречистването на водата в този етап още не е нацяло решен. Cette eau qui est traitée premièrement va être ensuite envoyée dans un deuxième bassin, qui est le Тази bassin вода d'aération. се изпраща вече във втори един басейн, който е също тук, виждаме го отдолу, закопан, който се нарича басейн за аерация и прилича вече на класическите способи за третиране, където ще бъде вкаран въздух за аеробно до пречистване. Là, ça fonctionne comme une station d'épuration classique d'un Работи petit village ou по d'une ville. класическия начин, като на малко село или като на малък комплекс. И като моята вкъщи. Comme la sienne parce qu'il a une petite une microstation de SF. Comme la vôtre. Да, mais C'est le même système. Същата система е и там. C'est le même système à plus grande échelle. Само че в по-голяма мащаб. Да, Et да. ensuite, donc les effluents sont décantés, clarifiés. И тогава вече в едно там в онази дупка ще има един утаител, където прословутите флокули, които on peut les renvoyer- вече ще се утаяват Et on peut les renvoyer dans les normes directement au milieu naturel и à la водата rivière. ще бъде според нормите. Там долу има едно поточе, където ще бъде излъствана пречистената вода. Всъщност, пречистената вода отговаря на всички екологични изисквания и всички норми, които са характерни за Европейския съюз. Tout à fait, ouais. Absolument. C'est dimensionné et c'est fait pour. Уразмерено е и Да. е направено за това, за Да, тази цел. това трябва да го чуят и тези, които ще проявят интерес към технологията, защото така или иначе България е част от Европейския съюз и тези норми ще важат. Абсолютно, да. Да, но най-впечатлително е това, че инвестицията може да се върне, като се ползва този отпаден продукт. Хем не се замърсява природата, хем се връщат пари в компанията. Това е страхотно. както си говорим с теб, това е много важно, защото тук има всъщност троен ефект. Не само, че се връща, при тях това е развито, при нас още Да. не е. Значи не само, че се връща енергията в мандрата. Вторият аспект, който е парниковия газ, значи метана е 20 пъти по-парников газ, отколкото въглеродният двуокис. Изпуснати в природата този отпадък и всеки друг биологичен, той тъй ще се разгради до метан, до биогаз. Да. Което означава, че ние спесяваме отделянето на този, ако тук хванем 1000 кубика биогаз, значи ние сме спасили атмосферата от тези 1000 кубика по 20 000 въглеродни емисии тона са това. И третия аспект е, че тъй като в случая мандрата работи на дизел, някъде работят на мазут, примерно и на това, спестяваме още въглеродни емисии, защото горенето на нафтата и на мазута също правят много повече въглероден двуокис, отколкото горенето на това. Така че има три екологични и една икономическа причина да го направим. Господин Декер ми обяснява, че вие за да ядете 1 кг сирене вкъщи, излизат 16 литра от тази мръсна вода, която е натоварена с мазнини, която е натоварена с много други опасни за околната среда вещества. Така от тук тя вече започва своя път към пречиствателната станция. Тази вода е много трудна, този отпадък е много труден за третиране по класическия начин, изисква много енергия, за да се вкара много кислород, за да се разгради по добър начин, така че да може да отговаря на условията за заустване. Pour ce qui concerne la majeure partie des effluents de l'agroalimentaire, Що се касае за по-голямата част, не само за мандрата, за по-голямата част от отпадните продукти от хранително-вкусовата промишленост, voilà, ils sont composés d'eau de lavage. те са съставени от основно измивни води, т.е. това, което се измиват съдове. Donc c'est de l'eau mélangée avec de la matière qu'on mange. И това е вода, която е смесена с хранителни вещества, т.е. такива, които ние ядем. Очевидно е, че не би трябвало да е нещо страшно. En même temps, le lactosérum qui résulte de la fabrication du fromage, c'est de l'eau avec du sucre. Обаче, от друга страна, от химическа гледна точка, това, което отпада тук в момента като суроватка е вода с захар. Тя е захар. Donc, cet effluent en fait est très concentré en sucre et en matière organique. И този разтвор, толкова наситен на захар и на органична материя, Il représente un danger pour l'environnement puisque comme il est très concentré, il va développer beaucoup de bactéries qui vont consommer l'oxygène présent dans le milieu naturel. представлява заплаха за околната среда, тъй като той е една страхотна среда за развитие на бактерии. Тези бактерии ще изконсумират целият кислород, който се намира в водоприемника, където вие сте изхвърлили този отпадък. Voilà. Et comme il n'y aura plus assez d'oxygène dans la rivière Et pour les тъй като poissons et pour les plantes, в реката няма да има вече достатъчно кислород нито за рибите, нито за растенията, нито за цялата жизнена среда
по нейното протежение. Voilà, il représente donc une pollution pour l'environnement. То представлява едно замърсяване. В смисъл, че е смъртоносно за всичко, което е в реката. Au même titre que si on rejetait du vin dans une rivière ou du raca, on crée aussi une pollution uniquement parce que en fait... По същия начин, по който ако излеете голямо количество в реката вино или пък ракия, Voilà. не че нещо е лошо, обаче всички comestible, бактерии ще се нахвърлят върху тях, ще започнат voilà, да ги разграждат. Elle va mobiliser l'oxygène du milieu naturel. И това ще всъщност мобилизира целият кислород, който е в околната среда и няма да остави за други. Това нещо управлява целият процес. На електроника ми прилича. Donc il a entièrement raison. Да, Ici, имаш право. on a le cœur du process. Това е сърцето на станцията, на процеса. Donc, juste pour bien expliquer les choses, Valbio Само за да кажа, нали, Valbio, която е a френската apporté фирма, sa technologie pour faire cette station, тя предоставя технологията за създаване на тази станция. mais au travers du partenariat avec la société Barbizon, Чрез своето партньорство с фирма Барбизон, voilà, toutes les entreprises qui ont construit la station sont bulgares. всички фирми, които са участвали в изграждането на тази станция, са български. Тоест, намерен, нали, всичко тук е българско и родно. Само технологията е внесена. Oui. Ами разбира се. C'était l'idée de pouvoir avoir une implantation durable dans le pays. Такава беше идеята да се направи една устойчива за условията на страната инсталация. La vraie valeur ajoutée de Valbio, c'était pas d'apporter du matériel. Истинската работа на Valbio не е да прави тези материали, които виждате тук, тези машини. Тя създава технология. Voilà, et c'est en travaillant avec la société Barbizon que nous avons trouvé les sous-traitants en électricité, en hydraulique. Работейки с нашия партньор Барбизон, се намериха всички други доставчици, ако искате ги наречете, на различните неща, като електрически табла, като линията за вода и всичко останало. Très rapidement, on a Много бързо. ici un automate Тук виждате, има един автомат или така наречения контролер, où който on va pouvoir programmer tous les paramètres de fonctionnement de la station. на който може да се програмират всички параметри за функциониране на инсталацията. Както виждате, говорейки за модел 2012, всичко е тъчскрин и е дигитализирано като резултати, които се показват и като нали, въздействие върху самата инсталация. Et sur ce panneau-là, А на това пано тук on a toute la file d'eau. всички машини са изобразени по начин, така виждате с зелени, червени и всякакви други лампи, за да става ясно кое кога работи или има проблем. Et ça nous permet de connaître l'état de fonctionnement de tous les moteurs. И ни позволява да разберем състоянието на всеки един от моторите, всеки един от консуматорите. Voilà, la station est entièrement automatisée. Станцията Напълно като цяло е автоматизирана. напълно автоматизирана. От тук нататък много е просто. Включваш и тръгва. Паля, тъй като съм малко като всички българи томани верни, ти твърдиш, че тук има газ, тази газ, която палите, и сега ти от тази бутилка можеш да покажеш, че гори. Да. Както видя в този факел, който е... той се казва факел за спешни случаи, в смисъл такъв, това е когато има само в повече газ, само той тогава гори. Няма връзка към процеса. Но там горим същия, както го видя. Но тъй като там може да кажеш, че съм вързал отзад някоя бутилка като на тюнер, примерно, ще искам да ти покажа Тук в има тази газ. бутилка, отделили сме от биогаза, да я запалим с една запалка, да видим, може би светлината не е подходяща, но се надявам да видиш Аз ще видя аз. да ти изгоря брадата само, защото тогава ще стане лъчо. Валя, рискувах си живота тук да ме качиш на това високото на стари години. Страшничко е, страшничко е. Какво всъщност е това съоръжение на финала, да кажем? Доколкото виждам, пречиствателната станция вече е оборудвана напълно и започнала да функционира. Ами, това е един така наречен метанизатор или анаеробен реактор, в който става изгниването, но ти предлагам да попитаме нашият колега, Франсуа Декер, който всъщност го е не изобретил, защото това е известно от много години насам, но който е направил точно тази модификация, която да работи и да е толкова ефикасна. Това е един модел на метанизатор, буквално бих казал 2012 година. Върху това, върху което сме стъпили. Върху това, върху което сме стъпили и върху което има много наука и много разработки. Той да ни каже кое е най-интересното в него, защото той е сърцето на станцията, малко или много. Donc aujourd'hui, on est en haut d'un réacteur Valbio Metacor. В момента сме в
най-високата част на метанизатор Valbio модел Metacore, така е наречен. Voilà, c'est la dernière génération des Métacors qu'on a fait en Bulgarie. Това е последният модел, последната генерация, която сме направили сега тук в България. Voilà, et qui bénéficie de toutes les dernières améliorations И който има всички плюсови на всички последни разработки, които сме направили. de notre procédé que l'on met en œuvre depuis 15 ans dans le monde entier. На нашия процес, който вече 15 години из целия свят предлагаме и инсталираме. Voilà, donc là nous avons le modèle 2012. Така че това наистина е модел 2012. Това е последния модел. Donc à l'intérieur du réacteur, Вътре в реактора voilà, nous avons les bactéries има бактерии, qui vont transformer le lactosérum et les eaux de lavage de la fromagerie en biogaz. които трансформират всички отпадни води, суроватка, вода, които отпадат от мандрата, в биогаз. Voilà. La technologie qui est mise en place ici, c'est de mettre en contact les bactéries avec leur nourriture. Технологията всъщност е да направим така, че бактериите да влезат в контакт с тяхната храна, хранителна среда, Voilà. Et ensuite collecter le biogaz pour pas qu'il s'échappe à l'atmosphère. и да можем така да уловим биогазта по специален начин, че да не излезне в атмосферата, а да служи на нас. Et garder les bactéries dans le réacteur. И да запазим бактериите вътре. Това са три наглед простички неща, но всъщност които са в основата на реактора. Le procédé hydraulique mis en œuvre nous permet de contrôler la température et l'acidité du milieu. Цялата инсталация и всички системи ни позволяват да контролираме вътре температурата и киселеността, така прословутото pH, в средата по начин, по който е удобен за процес. Voilà. Cela permet en fait d'avoir la transformation la plus optimisée possible. И така можем възможно най-много да оптимизираме процеса, сиреч да изкараме повече газ. Donc avant d'arriver sur le réacteur, on passe d'abord par les pré-traitements. Преди да дойде водата тук, тя минава през предварителното третиране, загряване, което Qui sont dans le bâtiment en bas. които са долу в къщичката. Et ensuite, on a l'étape de finition, puisqu'ici, en fait, on va transformer le carbone en gaz, mais il faut aussi finir l'épuration. Но, за да не забравим, в крайна сметка това е една пречиствателна станция, т.е. накрая водата с газ или без газ тя трябва да е чиста, това е което е важно за органите и за мандрата, освен това. Има едно аеробно стъпало, което също е долу и което позволява, освен че сме извадили газ, да изкараме в реката, там където е долу, всички тия дървета, да отиде там чиста вода, да не пречи на околната среда. Voilà. Le biogaz, lui, est collecté en partie haute et après dirigé vers Самия cette bulle. биогаз си събира в тази горната част и отива в този голям балон, който ние наричаме газ холдер, където се съхранява, докато мандрата има необходимост от нея да го поеме. Това е един огромен резервоар за газ. Ici, on a une capacité de 400 m3 de Той biogaz. има капацитет от 400 кубически метра биогаз, Voilà. La fromagerie a mis en place un nouveau brûleur така че pour fabriquer la vapeur. тя се инсталира нова газ горелка, специална мандрата, за да може да го гори този газ. Voilà. Et ce qui va permettre de transformer le biogaz fait avec les déchets en énergie vapeur pour faire du Което fromage. ще позволи на мандрата да си прави нейните нужди от пара и тя всъщност да стане енергийно независима. C'est la première installation en Bulgarie, Това е първата инсталация в България. mais ça fait déjà plus de 15 ans qu'on en installe en France. Но от 15 години инсталираме такива подобни съоръжения във Франция. L'intérêt pour un fromager aujourd'hui, c'est un investissement qui est cher. Интересът днес, за който и да е собственик на мандра, е да направи тази инвестиция, която не е малка, безспорно. Voilà. Mais ça permet par contre de prendre soin de l'environnement. Но му позволява да се грижи за околната среда. Et si on regarde à plus long terme, А в дългосрочен план, l'indépendance énergétique, неговата енергийна c'est aussi независимост un enjeu pour la compétitivité de la fromagerie. е един много сериозен плюс в конкурентоспособността на неговото предприятие. Да, защото традиционните енергии стават все по-скъпи, Parce това que ще може l'énergie да traditionnelle de plus en plus Il sera toujours plus cher. и няма да намаляват. И няма да намаляват, да. И няма да Donc, намаляват. c'est un réflexe d'éco-citoyen, une volonté de prendre soin de l'environnement, et en sachant que pour les fromagers, c'est l'assurance de retrouver des bénéfices, mais plus tard. Така че това е един следващ скок индустриален, ако мога така да го нарека, казва господин Декер. Това е собственика да осъзнае необходимостта за грижа за околната среда, която в един дългосрочен план ще му се отплати многократно.
Mais l'idée sur des projets comme ça, c'est qu'en 5 ans, Идеята на такива проекти е, че те трябва за 5 години да са се изплатили. Само за 5. И то без помощ. voilà. Que, En France, que pour 5 voilà, ans. en France, il faut qu'en 5 ans, normalement, tout soit payé. Във Франция, изобщо във всеки останал свят, нали, където се правят такива инсталации, до 5 години изцяло трябва да се самоизплатила инсталацията от това, което икономиса всъщност на собственика. Да. Значи добавете тук и субсидията, която може да се ползва, значи тогава говорим за един период, който да е под 3 години, за около 2 години. Après, ce qu'il faut voir, c'est que ce qui paye le projet, c'est en un, c'est l'énergie qu'on va fabriquer, Което изплаща инвестицията не е само гъста, която е очевидната. mais aussi en deux, Годишния... en deux, le traitement du lactosérum, on n'a pu à le faire non plus. Второто е това, че ти си третираш един отпадък, който по принцип струва пари дори да го извозваш. Voilà, donc ça c'est une économie. Така че това е Et икономия. ensuite, il faut quand même une station d'épuration. И третото е, че ти тъй или иначе трябва да имаш пречиствателна станция. Не можеш без пречиствателна станция, дори за отпадните води, дори да транспортираш суроватката или цвика или твой Voilà. отпадък от Quitte à производството. être en conformité avec la législation au niveau de l'épuration, c'est mieux de pouvoir avoir un retour d'investissement grâce à l'énergie qu'on va faire. Така че четвърто, което е в скоби, икономисваш от глоби, които си понасял по време на това, когато си хвърлял мръсотия, мръсна вода в случая. Така Всичко че... това са доста сериозни икономически аргументи да потърсят и други хора такава станция, други производители. Tout à fait, mais c'est l'idée. Ами On абсолютно, espère- това е on espère qu'on va идеята. faire beaucoup d'installations en Надяваме се Bulgarie. да направим много инсталации в България.